Игрите на глада правят страхотно представяне на реалния живот и истинските обстоятелства. Бедността, войната, самопровъзгласилите се елити, милиардерите, които държат властта и така нататък. И така аз, както и повечето от вас, вероятно съм се питал каква е причината за всичко това. Дали хората в Холивуд ни се подиграват с този филм? Казват ни какво предстои ли? Или просто са хора, на които им е писнало от мизерията на света и искат да покажат истинската картина чрез научната фантастика? Или просто са направили един обикновен филм, базиран на въображението им? Независимо какви са били първоначалните им намерения, те успяха да предизвикат конспирации и да накарат зрителите да вярват, че историята прилича на войните, които се водят в момента, и на състоянието на нашия свят, такъв какъвто го познаваме. Има три основни фактора, които създателите направиха перфектно и които превърнаха този филм в нещо уникално, а не в поредния скучен филм. Първият сегмент е какво точно направи филма добър и харесван, втория е как този вид писане работи и как се слива с реалния живот, а третия и най-важен, защо това работи, какво го кара да се усеща истинско и почти като семейство Симпсън, предсказващо бъдещето. Останете с мен до края, за да разберете. Нека да започваме. Първи сегмент. Какво го прави добър? Отговорът е прост, но не съвсем. Те създадоха обичани герои, бедните хора и също толкова мразени злодеи, елитите. Вмъкнаха и персонажи, които са по средата, такива, които дълго време са се престрували, че са част от елита, само за да не свършат мъртви или сред бедните. Но нещата не са толкова прости. Важно е как тези елементи са комбинирани и подредени в цялостната картина. Те показаха колко зле е положението, как всички хора се страхуват от бунта и как вече веднъж са се опитали да се вдигнат, но елитите използват това като манипулация, за да спрат бъдещи опити за съпротива. Филма разкрива част от света, която повечето от нас не виждат или отказват да видят. Как богатите и влиятелните използват нашите емоции, страхове и всичко останало, за да ни държат в подчинение. Същото, което се случи с COVID, създадоха страх. Не излизайте, носете маски, иначе баба ви ще умре. Те показаха гледната точка на хората на власт, която иначе нямаме възможност да видим в реалния живот. Но всички знаем, че съществува. Показаха и гледната точка на бедните и окаяните. Да, повечето от нас са виждали такива хора, но не сме усещали какво те изпитват. Освен това, показаха и тези, които са прогледнали и решили да сменят страните, като хората, които подготвяха капни за битките. В реалния живот също има такива, но те не разкриват истинските си намерения, докато вече не е твърде късно. С времето те изглеждат също толкова корумпирани, колкото и всички останали. Какво точно направиха? Те ни дадоха поглед в бъдеще, което изглежда възможно, и ни вдъхнаха надежда, че хората ще се опитат да го предотвратят. А ако някога се случи, че може да се обединим и да се изправим срещу него. Следователно, ключовата дума тук е надежда. Вторият сегмент ще бъде как работи този стил на писане. Този жанр е труден. Революции, бунтове, войни, всичко това е сложно за писане, защото актьорската игра, сценарият, обстановката, всичко трябва да е на ниво, за да накара зрителя да повярва колко е зле положението и да подкрепя бунтовниците. Това, което направиха чудесно, е да ни покажат общия враг, единствения, който ги тормози, елитите. В реалния живот е по-трудно да определим точно кой е виновен. Политиците, корпорациите и едните и другите имат роля в световните проблеми. Но в игрите на глада населението е далеч по-малко и събрано на едно място, което прави обединението по-лесно. Единството е ключовата дума, която и в реалността, и във филма е най-големия страх на управляващите. В реалния живот те знаят, че нямаме единен враг, но гневът не расте, затова ни настройват един срещу друг. Във филма направиха същото, насочиха гнева на отделните райони един срещу друг, защото техните шампиони се избиваха помежду си. Но когато хората осъзнаха истината, това се обърна срещу потисниците. Затова да отговорим на въпроса, как работи този стил на писане, трябва да кажем, чрез правилното изграждане на единството. Зрителите трябва да се почувстват като част от общата цел, да седнат и да се надяват, че героите ще намерят начин да победят злодеите. И накрая стигаме до най-важната част, защо всичко това работи. Когато съчетаеш първите две точки, остава само едно – действие. Какво имам предвид? За разлика от нашия свят, където всички сме разделени
и много малко хора предприемат реални действия за по-добро бъдеще, във филма ясно се вижда, че когато надеждата и единството се комбинират, остава само да бъдат подтикнати с действие. И героите го правят. Натрупаното нещастие, страдание и омраза към хората на власт постепенно нараства и хората бавно, но сигурно започват да се борят. Един по един районите загърбват страха и се надигат, докато цялата нация не се обедини в едно и не започна да се бие като едно. Но те направиха първата стъпка, отказаха да се подчинят. И когато събереш всичко това заедно, дори да не си изпитвал подобен вид потисничество, дори и никога да не си бил близо до такова нещо, ако си живял комфортен живот, ако родителите ти са били богати или каквото и да е, ти все пак си видял дори най-малката частица от бедността. Може би си имал приятел, който е израснал без родители, може би си виждал бездомник на улицата или група такива. Независимо от твоята лична ситуация, дълбоко в себе си, ти знаеш, че този сценарий е някак си възможен. Изходът от война, от потискане, те са били насадени в теб по един или по друг начин, чрез социалните мрежи, чрез новините. Те отчаяно се опитват да ни разделят, използвайки пропаганда, казвайки ни, че няма срещу какво да се борим, че другите нации са виновни за всичко и така нататък. Президентът Сноу и останалите направиха нещо подобно и във филма. Насочиха гнева на хората срещу другите райони, премахвайки фокуса от истинския злодей – хората на власт. И така, защо всичко това работи? Защото показват човешкия дух в стремежа му към свобода, способността му да взима собствени решения, да има надежда, да се обединява, да предприема действия и най-накрая да победи и да надделее. Така че виждаш ли, измислицата не е толкова различна от реалността. Можем да погледнем на нея от друг ъгъл и да научим нещо. Надежда, единство и действие – това е, което е необходимо. И така, за да завърша този голям кръг, искам да кажа, че те направиха всичко както трябва. Те показаха всички гледни точки, обединиха хората, показаха колко зле се чувстват потиснатите, през какво преминават и как хората на власт използват всичко, с което разполагат, особено пропаганда, за да промият мозъците на всички и да ги накарат да вярват, че това е бъдещето и че е напълно нормално да бъде така. Докато в същото време те, елитите, се наслаждават на всичко това от върха на планината. А защо това напомня толкова много на реалния живот? Защото всъщност се случва в реалния живот. Просто мащабът е различен. Разделени сме от граници, от хиляди километри и не можем да видим цялата истина толкова ясно, колкото хората, които наистина я преживяват. Но според мен, ние живеем в една версия на игрите на глада, само че без самите арени и физическата битка за оцеляване един срещу друг.